Днес искам да ви запозная с една изключително важна част от нашия екип, която много често остава в сянка, а именно нашите дентални асистенти. Без чиято работа ние сме загубени. А сега нека да отидем да ги намерим. В административния кабинет ще ви запозная с нашата старша асистентка. Ани има ключова роля в нашата клиника. Тя се грижи за наличието на всички материали, както и комуникира с родителите на пациентите, на които им предстои лечение под медицински сън. Това е нашата асистентка Ади, която в момента свърши изключително важна работа. Тя помага на доктор Салама при лечението на кариесът на едно детенце. В стерилизационната намираме и нашата усмихната асистентка Дани, която се грижи за стерилизацията на инструментите. Следващата асистентка е Зайра, тя е част от нашия екип вече 4 години и в момента предразполага Филип, на който му предстои да му бъде поставено апаратче. Ето и Ейками, която има много важна задача. Тя дава подарък на един малък и смел пациент. Това е това. Дай да дам много. Сега ще дам визалка. Това беше нашият екип от усмихнати дентални асистенти.